Да, не. Епизодът е обработен в Доли Медиа Студио. Най-после го разгадаха. Приятелите жаби знаят как да се върнат у дома. Музикалните ноти служат за координати. Във Вселената има безброй светове, безброй комбинации. Уверявам ви, няма да е лесно. Ще им е нужна много помощ, особено оттам. Стой! Какво ли ще открият, когато най-после се приберат? Амфибии. Нови епизоди, събота и неделя от 9:25 по Disney Channel. Добре дошли в Трансилвания! Запазете стая, докато можете. В хотел, в който е супер уютно. А кухнята е превъзходна. Очакваме ви! Хотел Трансилвания, сериалът от понеделник до петък от 17:35 по Disney Channel. Хей, не е за ядене, просто е за гладна коса. Гарние Fructis Hair Food маска с до 98% съставки от естествен произход, без силикон. Може да се използва като балсам, като маска или като грижа без отмиване. Подхранена коса без отежняване. Одобрено от Cruelty Free International. Fructis Hair Food. От Гарние естествено. Как е партито? Да взема да мина и аз. Нещо против да присъствам на срещата? Да дойда на тренировката? Болката не пита. Попитай за Оклис. А сега и Оклис Форте. 600 мг ибупрофен еларгинин съше. По-бърз и по-трайно безболяващ ефект. Оклис Форте. Безкомпромисен към болката. Облегчава веднага. Оклис Форте. Лекарствени продукти без рецепта за възрастни деца на 14 години. Преди употреба прочетете листовката. Опитвайки се да намеря перфектното русо, доста съм си увреждала косата. За щастие най-накрая попаднах на Олия. Косата ми е силна и сияйна. Олия с 60% масло без амоняк. Благодаря ти за мечтаната коса, Олия. От Гарние естествено. Ново. Изпробвай всички нюанси онлайн на Garnier BG. Уверени сме в качеството на нашите печива, защото в Kaufland го следим отблизо. Искаш качество? Получаваш проверено качество в Kaufland. Хубава седмица! Пес Патрул е готов за действие! Когато къпането стане скучно, Пес Патрул го прави отново забавно. С новите шампуани Тео Кидо и любимите герои. О, и мирише толкова яко! Опитайте новите шампуани и течни сапуни Тео Кидо. Влюбих се от първата употреба. Почиства замърсяванията. Премахва грима с едно движение. И успокоява кожата. Гарние мицеларна вода е номер 1 вече 6 години подред. От Гарние, естествено. Чудотворните тайни. Нови герои. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Има нещо специално в теб. Ти може би си най-смелият и изобретателен човек, който съм срещал. Какво става тук? Се нуждая от добра бавачка. И тук се намесваш ти. Да съм бавачка? Това ли искаш от мен? Открих извънземен живот. Вау! А това е историята за това как станах най-добрата бавачка в галактиката. Най-добрата бавачка в галактиката. От понеделник до петък от 19:55 по Disney Channel. Готови ли сте? Дайте 5 и да започваме! Кое гарантира добър хумор, лудории и страхотно забавление? Приятелството! За това ще празнуваме Деня на приятелството с приятели от всички наши сериали. Елате и вие, няма да се случи без вас. Приятели за винаги с Disney Channel на 30 и 31 юли от 21:25. Мейли, това е последният ми ден тук, преди да замина за вампир. Сега изчезваме!